Каквото съберах в тази количка, мама ми го купува. Тази количка да събера. Мисля да купя едно такова и да го сипа в Слънцезащита. където има. Ага. Защото това е едва и нещо. Така, каквото поберах в тази количка, мама ще ми го купи. Искам един сладолед, но не знам дали ще се побере в принцип. И ще видим. Каквото поберах в тази количка, нали ми го купуваш? Не значи трябва да го купиш. От искам. Сладоледа, който искам, не стана. Сега трябва да търся друг. Добре, сега ще пробвам друга тактика. Сега, къде са сладките неща? И сега друга тактика, отивам къде са сладките. Добре. Не го очаквах това. Тук са чипсовете. Добре, ще се опитам някакъв да го набутам. Не мисля, че ще успея. Няма никой. Добре. Сега. Мисля да си взема по принцип лава бера. Но има дубайски шоколад. И много се чуда. Но има и такива други. А вие знаете ли, че излезе някакъв шоколад, където е дубайски шоколад с матча? Не знам къде е дубайски. Е там горе. Има на лава бер тук. И мисля да си взема любимия ми. Чакай, къде се отваря това чудо? Разбрах. Добре. Ще взема този да пробвам. Добре, този ще взема. Косички. Аз си го знам този. Чао, абонирай се.